Окей, калеко във Виена. Значи, Сашко си купува билетче преди малко, 2,20. Откъде го купих? От Весбанхоф. Само че насам по-хубаво се вият. Обаче не го маркирам. Само си го купувам и си бръмча. 2 спирки по-надолу. Направят една ме спират контрола. И ми обясняват, само момчетата ми обясняват. Билети ми искат и аз му го вада. Давам билетчето, знам, че не съм го маркирал. Той го взима. Много корект. Викам, бите! Много корект. No speak German. Той ми обяснява някакви глупости. И ме води. Come here. И ме води. Води ме. И ми показва някаква машинка за маркиране. Аз я знам, естествено. И прави така, штрак. И аз викам, no. Взимам билета и го водим до моята машинка, където съм го платил. Кажи какво му викаш? И му обяснявам, натиснах тук това, после това, one person, окей, пацален, стадион, черта. Auf Wiedersehen.